Готова съм. Раз. Телевизора. Телевизора. Слуша ли тая година ти? Слуша ли тази година ти? Мама каза, че си била послушна. Затова, ето подарък от Дядо Мраз. Заповядай, защото си била много послушна. Година. Паднаха ти кажи. Отивам. Я вече. Върни за още малко де. Айде, чао, бе. Отивам ти. Айде, идам. Върни се, бе. Слушаш, мамо. Дери, кой беше той, бе, мамо? А? Това Мечо ли? Мечо? Виж сега какво прави Мечо. Беше много забавно. До скоро. О, Заре! Какво е това? О, Заре! Кой го донесе това?